YouTube, awesome Timos bro, i dneska si vám v OneCraft smím sa s oči 4 mapičo, kažete zdrast. Zdrast. Zdrasti, Savi to je tuka. Seriózno Kvitu, които и да са тука, ако имат профили, ще са в описанието на канала. Аз, е, кой няма профил тука? Чакай, стига толкова тупата е, дай къща да ми дам. Днеска ще показвам новостите. То я смай трябва да запиша вече клипче, като съм обещал. Ето тук са кравите. Кво е това? Някакво направя, спустам някаква река и вика фонтан. Направи и такова басейн, някакъв малък. Тук има жито. Уоу! И отгоре се едно направо някакво знаме с пайжини. Моля! Ти ме базикаш. Вижте е меча. Какво? Как ти е меча? В клипа троши, защото и така може. Как изпуска тайра някои хора? Земи, земи, ело. Чакай, че то служил някакъв бъдин. Оле! Ето, пич ми дава сворд. Ааа, брейкинг, три мерси. Ами енчантвах си. Си го пазя всеки ден до края на живота. Това най-хубава меч. Е, майко, абе, тоя клип ще стане някакъв базикливски. Това имаме клипа, ще ми дам къща. Това имаме. Какво, какво, какво имаме? Нещо, нещо. Тук е чатик, те имала глупостите вкъщи. Защо имаме крава при прасета? Крава при прасета! Няма смисъл да няма. Все пак сега трябва да се изхранваме. Абе, аз то я снимам в момента. Тук някой да ми обясни коя е тази страна с... Такова, с пайжини. Та страна искам трябва да намеря. Знам. Знам бе с пайжини. Ще преместа там да живея. Просто много макеев това знам. Добре хора, кажете ми, как може върху Сосанд да има сняг? Майнкрафт логик, майнкрафт логик. На къде беше горе бе? Майнкрафт логика. Абе дай да правим пошанки, той е тук. Абе... Майнкрафт логика, да има Soul Sand върху сняг, да сняг, да има сняг. Не беше нагоре, бе! Ах, речкоит. Не бе, сгубих са, къде е нагоре, бе? Смътна! Нагоре, бе! Нагоре, нагоре! Нагоре в небето, нагоре в небесата. Чакайте! Моя вара писа бе, майна! О, врата! Врата! По посредата на нищото врата! Поеми! Чакай! Е! Дови затваря пред лицето! Той клип, той клип май ще го кръста лигащината. Примерно. Чисто бия! Мрани! Удари! Вратата! Я ж мечо, да! Абе! Това е мое! Ага, бяги, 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 бяги! О, отивам на лов. За картофи. Мани, аз съм сам! Ето го! Намерих солетата! Отивам на лов за картофи. Намерих солетата след 100 000 години. Аз съм си сам. Стига! Добре, не, не, картоф ще мога видя. А, значи, един е на лов за солети, а другия за картофи. Каква е тази гробница по средата на холма, бе ти нормално? Ааа, тук е гръбна крипа. Чакай, чакай. Виж, виж. Виж, виж. Да пазиш. А, не, врача. Кръшле. И бълзи. Картофа, ще те убие. Ааа. Чакай, ще вляза в печката. О, давай. Да, мерзи, че ме закупа. С Богом. Аз ще, аз ще, аз ще. Ти вчера чипито знаеш какво каза, бе? Ко? Искаш да му тегля хозони. Хозони, майни! Че много хозони. Хозоните най-така. А, да, и един скоро... Вече сме 8 човека в сървъра, скоро ще влязат може би още един-двама.
ако решат да умниците да направят клипчета като хората, защото един вика, не ми се снима клип. Не ми се снимат клипове. Няма флиер сървъра. Не, той ще каза, той сега ще направи клип, за да влезе в сървъра и това е. Май сигурно няма да снима. Абе, то тук половината... Не, всъщност Фабиан не снима, Тревичката не снима тук. Аз още не снимам. Да. Аз снимам в момента първи епизод. Не, тук записам... Със сигурност ще го гледам. Боя е решение. Със сигурност ще гледате простотията. Пак аз ще... Аз как... Изгубих в мината ли е? По-късно съм да гледам на Тибаски. Ама, аз че се загубих и не знаех къде е солетата. Не знаеш къде е солета. Извинявай, ще ти купя една от магазина. Отворнете се. Колко са скъпи, какво си ги позволя? Ами аз ще ги купя, бе. И те ли 5 сотинки? Много са. Те си аз, ще купя някакъв. Абе, вярно, вашия град да нямате фурнети, бе. Да. Мамка му, тука нема! Тук 5 години нема фурнети, път да полиз. Селандур, как може няма? Солета, къде отиди, бе? Солетата е при мен. Солета, как може? Поне ще ме опочиш ли къде се качвам горе? Фак! Скелет! Скелет! Бягайте! Много са силни, нали? Ела да ти дам нещо. Е, ти да се катериш и да опитва да те събори. Ааа, спанат ми! Иба се, ела бе. Какво? Ела тука бе. Че? Не знай сега една много добър подарък за тебе. Риба! Упечена риба! Упечена риба! Какво? Щав рибия с риба! И ми взимаха чифматко. Убих тази с риба. Добре, как да взима това оверкил? Помощ. Кое? Оверкил? Да, как? Трудничко се взима този ачилмент и трябва да с Might 5 меч да убиеш някакъв моб. Или с Might 4, едно от двете беше. Много добре. Просто някой приятел ти го точи и ти го удреш и умира. Да, аз излязох на повърхността и... А, окей, намерих къщата. Ти поне си горе! Аз съм едно... Ето ще гледате, шар. Ей, скелет дойде! О, да бе. Ще умреш. Ако не си точен с лък... Ама той ако дали има лък, е въпрос. Надявам се да няма. Абе, Марто е на линия и някакъв пита, приет ли съм. За толкова кратко време, изчакай ден, трябва да изчакаш малко повече време, бе, по... 3-4 дни. То се чака... Мене приеха, аз вчера направих кандидатурата, след 4 часа ме приеха. Кво искаш? Абе, ти бъс, полушенка с Емералд ли се правиш? Вчера полушенка се правиш. Не, сериозно забравих всичките дете. Значи ни е дарла, не? А, значи... Кво? Значи не чу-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 
ясно, разбрах. Ти си книгата и припадаш. Солета, можеш примерно да... Тук да сложиш торчове там, където съм аз, защото... Ти да скратнах в Брилинг Станд, yes? Намето го, стария, бе! Бърн така става като... А, има ли Nether портал до End портала? Не, то... Аз знам къде е пучел. Тония портал, дете за спауна, от там вариш, мисля, че 8-стен блока и беше до Ender. Не, не, а не 800, а аз го знам горе-долу къде е. Фабиан ме е водил. Ма то портал на... аз не знам спауна, защото портал на спауна е бъгнат. Телепортира директно в друга, директно телепортира в някаква база. Е да, от тази база тръгваш и мисля, че 8-стен блока на някъде и оттам и се намираш. Какво бе? Майко! Мале, с кое се правеше? От зомби видите се получаваше истински вилич? Значи... Witness Potion и Golden Apple. Аааа, Трошарова да правиш Golden Apple! Ми, как? Картоф! Картоф! Кога спа картоф? Солета, къде си? Къде си? Торчо... Научиш зеленчуците спокойно. Чакай, къде си беше честа с родите? Абе ти бас, така да ти се построя. Къде ти... джампаме. Ама сега почвай да стоя. А, майко са, ако нямаме ябълк. Нямаме. Маха му! Ха-ха! Их, чакай, бърн. Аз съм вървял за половин час на три ябълки. Солета запушило, солета запушило! Искате ли легендарка същото е? А, да, бе! Стълби, ако им ядам! Солета! Солета! Чекай, как да го запушим, бе! Иване! Гледа те бие! Не! Какво е, не? Не, чики, боец! Чекай, какво правиш, бе? Мале, ще пред... Умра. Изчакайте слънцето и го оставете на слънце. Ако умре, умре. Но ако оцелей... Значи ще се превърди във вилиджър. Този доктор стана... Ама никъд до сега не е оцелявал, да е, ама. Ааа! Умрях. Обляка ти брони, ти би им по половин сърцето нагле. Нагле? Не, взимай, не, убивай го, майната му, убивай го. Майната му! Ааа, какво? Убивай го, майната му, няма да... Ще гледаме друг зомби вилиджър да се спалне, значи. Ти чакаме 5 години през нощта. Абе, при нас е спално през 10 минути тъпи. И при нас ще е така, защото сме в пустиня, има повече мобове, отколкото. Ти сме планина и при нас сме осветили много добре. Само за това сме осветили. Ако не мисля, че да чупи тука бокове. Само на отсрещния хълм на 3 сезонби, там е то добро. Да бе, то е много добро отсветява. Сега някой да пусне шега. Чакайте, аз го казах на Бърни в един мой клип, съм го казвал, ще ви задам една гатанка. Абе, те не знаят кой е Бърни. Ти си това! Мегите тип е Бърни ОП, Crazy Fox и Evox. И канала му ще бъде в описанието, както на Соле. Ей, моя! А и моя, бе! Както на Светослав, или как там се пише. Слави! Слави! Скапа, запиша Светослав Скубицки, Соле 398BG, защото все пак Соле 398BG ми е псевдонима, така да се каже. И на... Трайшард също е в описанието. Трушард, който трябва да реши да записи скоро. И днеска да са... Я ще искам помощ, ма не, никой не идва. Не би, такъв е живота сега. Трушард още ли се видата, бе? Да. Купай нагоре с кирката! Купай нагоре с боксите под тебе! Толкова е спрутно. Той е още ли под земята, бе? А, Солете, имаш ли торчо, бе? Свършва. Малка, бе? Абе, защо играете с торчо? И къде ти изляда, защото да видим какво ще стане. Ми аз съм си увеличил бе. Да си кръсна пак торчо, бе. Нямам кол. Кол, трябва да има в чест. И хора, днеска можем ли да съберем 1190 гледания? Или отново ще сме на 180? Ще разберем след клипа. Боже. Да. Моля се да имам повече гледания. Аз се моля на този епизод да имам и аз повече гледания. Ти колко имаш? Няма го гледа, аз ще го хейтна. Аз го хейтна. И аз също! Тоз пак ще го хейтва.
Ама, тико, а не бе, колко нагоре още трябва да купая, бе? Чуй, ще кажа най-лесния... Мале! Ще кажа най-лесния начин да идиш горе. Ама, да, чакай малко, че отидох в някаква мина, има нападнаха 5 дом. Ретрошар, с един меч в главата и ще си горе. С един меч в главата, какво? Ми като ударат с глава. Като... като ударят с меч и ти убираш и ще идиш в рая горе. Горе на черешата. Горе на спирката. Еба страна крава яла. Бърд. Абе, качиш нагоре и ми пада на Санта отгоре. Чакай, бърд. Джампи на Санта, джампи върху Санта. Джамп, джамп. О, чакай, че се щупи кръста. Чакай, че се щупи кръста. Това гони в мината. Не, аз го убия. Електрошарчето! Електрошарчето! Половин час съм мъхна там. Електротехник! Електротехник! Ти си тако кали, бе? Електротехник! Не, донес 8 дъма. Бягай! 8 дъма! Браво, електрошар! Ще стане богата, си стая 8 дъма, нали? А той с солетата ми ги даде, той ги оставя да ги изкопава. Абе, солетата имаш и форчен кирка, бе! Столетата не ги изкопай да ти ги метне, бе! Няма форчен кирка. Нямаш ли форчен кирка, бе? Изгубих я. Вижте какво прея... И преди да наскърваш, ще им брони. И да, хора, това беше от мене. Аз бях Тибо Сбъра, тук с мен бяха... Майка ти. Беги Туди, Трой Шарт... Слави 398 беге. Солета и Оня Славя, както иде. И да, това беше, търсете профилите им в описанието. Сигурно снимат добре и до скоро.